знам утре каква работа ще вършиш, но... Не знам всичко, къде ще вършим. Чоснат един час е бати. Колко е Саша? 5:15. Какво снимаш, а? Венци тук. Венци, сте дървото. Ти мима, колко да еба. Чай, не. Спокойно, бе. Върчи избягаха Мето и Найка. Малко човек. Не, защо да имам дуднопробни скрипки, после да давам пари за тях? Не ще ги изтриме, аре бе. А хубаво, че 300 дата да се спикава по Мето, къде да... Мето! Мето! Аре, Венци! Аре, той повикът са бизнес не стана, нали? Елай там се изтикаше. Его. Няма, аз искам да разбърка. Найк! Пикаеш ли че? Аз? Аре, брат, видях в туалетната гиня. У мене! Викам не. И той вика, ти мамо деба. И аз викам, аз се връщам от Москва, не искам да почвам на ново, викам. Какво да удариш? Амфетка. Амфета е. Амфета. Снимай ма ти мати да е. Его Мето. Мето, кажи нещо на камерата. Намери ти хуя. Не искам, брат. Ще ги обичаш поне. Намери ти хуя и го обичам. И го обичат. Короче ми вика... Венци, не бе. Заебал, блядь. Венци, пикай, чакай да го изчакаме. Брат, не искам, бе. Занимавай се с тези прости. А? Други път. Абе, знаеш какъв е тези раз, брат? Аре, Отивам Венци. в Джак. Има един, дето е по-нисък от нея, разбираш. На височина. Май си пиян. Аз съм пиян. Отива в Джак. И един дето Венци, е ако по-нисък си е с от нея колана. на височина. Го бара за газа, брат. И аз се чуя какво става. Аз ги гледам, брат, са хиля, разбираш. Той ма гледа такъв. Страшно. Викаш, какво ма... Нали, викам се на къва. На къва, не. Какво ма гледаш? Махай на камерата. Ма той не гледа. Викам на мама ти да еба, аз ти кой е? Кажи, бат. Сега се връщам и ги прибиваме. Аре, време. Затворено вече. Всеки да гледам няма Аре, хора. айде си ходим. Аре, утре си на работа, е мърло. Аз съм пълна на работа. Как няма ходиш на работа, Да, брат? пашо, бе. Как няма ходиш на работа? Ало. Разбрал, че мето си тази. Честно, Я виж си, аз съм баш се малко. Малко се залиташ. Блек, Мет, кай си ти